Обикновено, когато говорим за човешкото здраве, се очаква някаква строга инженерна прецизност. В смисъл, чупиш ръка, отиваш на рентген и виждаш една ясна бяла линия на екрана. Нали така? Точно така, да. Лекарят просто посочва с химикалката и казва: ето го проблема, счупено е. Да, абсолютно. И има някакво огромно успокоение в тази бинарност. Нещата са видими, могат лесно да бъдат категоризирани и съответно поправени. Само че тази илюзия за контрол, тя изчезва напълно в момента, в който прекрачим прага на неврологията. Особено, когато навлезем в света на хроничната умора и качеството на съня. Да, там рентгенът е, абсолютно безполезен. Напълно. Изправяме се пред един диагностичен пейзаж, който е мътен, защото липсата на качествен сън не е просто локализирана травма. Тя е системен срив, който бавно и методично руши основите на нормалното клетъчно функциониране, без изобщо да оставя ясни следи на сканера. И точно тази невидима епидемия е в фокуса на днешния ни дълбок анализ. Подготвили сме една наистина изключително интересна селекция от източници днес. Да, разглеждаме материали от продуктовия каталог на Aquasource, както и техни специализирани издания за здравословен начин на живот, като Reset Your Rest и Better Bedtime. Точно. И целта ни днес е да дешифрираме самата механика на съня. Не просто да си повтаряме онова тривиално «трябва да спим повече», а да разглобим на съставни части как точно работи техния специфичен продукт Aquasource Night Balance. Нали искаме да разберем биологичните механизми зад неговия билков състав? Да, и защо комбинацията от древна ботаника и модерна хигиена на съня реално може да промени архитектурата на нощната почивка. Нека да разчепкаме това, защото уморената нервна система днес е буквално под обсада. Точно оттам трябва да започнем. Преди изобщо да стигнем до молекулярно ниво и ботаника, трябва да дефинираме средата, в която тази нервна система се опитва да оцелее. Модерен човек оперира в състояние на перманентна свръхстимулация. Тоест, нон-стоп сме на педали, така да се каже. Буквално. Еволюционно погледнато, мозъкът ни е програмиран да реагира на стимули със стрес само в едни много кратки и интензивни моменти. Да речем бягство от хищник. Да. Но днес този хищник е заменен от постоянен поток от нотификации, имейли и новини. И те държат амигдалата, това е центърът за страх в мозъка, в непрекъсната бойна готовност 24 часа в денонощието. И в материалите се обръща сериозно внимание точно на този феномен. Въвежда се концепцията за вечерен ритуал за успокояване, който наричат анти-doom scroll. Защото данните показват нещо доста стряскащо. Статистиката за вечерното скролиране. Точно така. Това безкрайно вечерно скролиране неусетно поглъща средно 47 минути от времето за сън. Но сигурен съм, че проблемът тук не е просто в изгубените минути. Категорично не е. Проблемът е изцяло неврохимичен. Когато очите са изложени на синята светлина от екраните, те изпращат сигнал до супрахиазматичното ядро в мозъка, че слънцето все още е високо в небето. Уау! Значи тялото си мисли, че е средата на деня? Точно. И това напълно блокира секрецията на мелатонин, хормонът, който реално казва на тялото, че е време за сън. Едновременно с това, самото съдържание, което четем... Негативните новини или емоционалните постове? Да, те предизвикват микропикове на кортизол и адреналин. Така че тялото получава две напълно противоречиви команди. Физически е изтощено и лежи в леглото, но химически се подготвя за битка по пладне. Значи усещането е точно като при компютър, на който са оставени отворени стотици табове в браузера. През деня отваряш програми за работа, семейни задължения, финансови тревоги. И когато си легнеш и започнеш да скролираш, ти не затваряш тези табове, а отваряш нови. Оперативната памет на мозъка е препълнена, процесора прегрява. И тук идва ролята на този анти-doom scroll ритуал. Да, замяната на екрана с чаша, билков чай или леко разтягане всъщност играе ролята на командата shutdown. Бутона за изключване. Абсолютно. Тази команда е критична, защото процесът на застиване не е прекъсвач, който просто щраква от будно състояние в сън. Това е каскаден физиологичен процес. Искаш да кажеш, че ни трябват физически сигнали? Точно така. Тези малки вечерни навици казват на парасимпатиковата нервна система:
Опасността премина, намираме се в безопасна среда, сърдечният ритъм може да се забави. Без тази поведенческа рамка, ние караме биологията си да се бори с собствените ни навици. Добре, да кажем, че поведенческия преход е направен, телефонът е в другата стая, светлините са приглушени. Но много често това просто не е достатъчно. Умът продължава да препуска по инерция, а тялото е на камък. Да. И точно тук източниците ни насочват към физиологичния преход и специфичната течна формула на Aquasource Night Balance. Става въпрос за 60 мл, които съдържат екстракти от 5 традиционни билки. Нека разглобим тази ботаническа симфония, защото изглежда всяка съставка има много конкретна биохимична мишена. Да ги разгледаме, защото работят в перфектна хармония. Започваме с валерианата. Защо точно тя се смята за толкова фундаментална в този състав? Валерианата е може би най-изследваната съставка тук и нейното действие е очарователно на молекулярно ниво. Тя съдържа съединения, наречени валерови киселини. И те правят какво точно в мозъка? Те взаимодействат директно с рецепторите на ГАБА, гама-аминомаслената киселина. Това е основният инхибиторен, т.е. потискащ невротрансмитер в човешката нервна система. Разбирам. Когато валеровата киселина се свърже с тези рецептори, тя предотвратява разграждането на ГАБА. Резултатът е, че електрическата активност в мозъка буквално се забавя. Значи валерианата играе ролята на химическа спирачка за онези препускащи мисли, които не ни дават мира вечер. Точно така. Но какво се случва, когато проблемът не е само в ума, а се усеща и физически? В източниците се споменава ямайски дрян или Jamaican dogwood, който помага за освобождаване на натрупаното напрежение. Ямайският дрян е изключително интересно допълнение, защото той адресира соматичния, т.е. телесния стрес. Докато валерианата успокоява централната нервна система, активните алкалоиди в ямайския дрян имат доказан спазмолитичен ефект. Значи отпуска мускулатурата. Да, те работят на ниво периферна нервна система, като помагат за отпускане на гладката мускулатура и облегчават онова дълбоко физическо усещане за скованост в раменете и врата след дълъг ден пред компютъра. Това създава много ясна картина. Имаме валериана, която спира хаоса в главата, и ямайски дрян, който сваля физическото напрежение в мускулите. Точно. Но формулата съдържа още 3 елемента – пасифлора, лайка и лавандула. Според текста, пасифлората облегчава физическото и психическо безпокойство. С какво нейната роля е по-различна от тази на валерианата? Разликата е в специфичните пътища на действие. Пасифлората съдържа специфични флавоноиди, които също модулират ГАБА-системата, но те се прицелват специфично в усещането за неспокойство. Онова въртение в леглото, когато не можеш да си намериш удобна поза. Точно това състояние. А добавянето на лайка вкарва в играта антиоксиданта апигенин, който се свързва с рецептори в мозъка за лек седативен ефект. А лавандулата? Тя пък има почти мигновенно въздействие чрез обонятелните рецептори и лимбичната система. Директно понижава кръвното налягане и забавя сърдечния ритъм. Ако се върнем на музикалната аналогия, това наистина не е просто някакво приспивателно, което удря организма като чук. Това е прецизно балансиран ансамбъл. Много хубаво сравнение. Ямайският дрян е баса дълбок и стабилен, той сваля общото напрежение в залата и кара вибрациите да затихнат. Валерианата е диригентът, който застава пред оркестъра и спира хаоса чрез габа-рецепторите. Да. А пасифлората, лайката и лавандулата са като самата акустика на залата. Те обгръщат изпълнението, свалят пулса и създават средата, в която тялото може естествено да се плъзне към съня. Това е много точно описание на синергичното действие. Вижте ga, повечето синтетични медикаменти за сън заобикалят естествените процеси. Те насилствено изключват съзнанието. И после се будиш с усещане за махмурлук. Абсолютно, защото има нарушена архитектура на съня и липса на дълбоки REM фази. Този ботанически подход прави точно обратното. Той не принуждава тялото да спи, а премахва бариерите. Успокоява невроните, отпуска мускулите и оставя биологичния часовник да свърши това, за което е еволюирал. Теорията за тези механизми звучи безупречно, но източниците ни предлагат и нещо много по-конкретно – емпирични данни. Да, резултатите от проучването. В статията Reset Your Rest са публикувани резултатите от скорошно 10-дневно проучване на Night Balance.
Цифрите са впечатляващи. 90% от потребителите съобщават за подобряване на качеството на съня. Но по-интересната метрика е продължителността. Хората получават между 1 и 2 часа допълнителен сън на нощ. Което е колосална физиологична промяна за толкова кратък период от време. 1 или 2 часа може да не звучат като много за едно денонощие, но кумулативният ефект е това, което трансформира здравето. Нека направим математиката, защото тя наистина променя перспективата. Ако добавим средно по час и половина сън на нощ, това означава над 10 часа допълнителен сън всяка седмица. Точно така. Това е еквивалентът на това да добавиш цяла една допълнителна нощ на дълбоко възстановяване към всяка седмица. За един месец това са над 40 часа сън, почти 2 пълни денонощия. Нищо чудно, че в материалите се акцентира върху фразата «добрите дни започват с добри нощи». Това е времето, в което мозъкът изчиства метаболитните отпадъци и имунната система се прекалибрира. И тук е моментът да обърнем внимание на един много специфичен парадокс в материалите. Защото ботаниката очевидно върши своята работа, но източниците въвеждат още един критичен елемент. Да, за завършване на този вечерен ритуал. Става въпрос за Aquasource Magnesium Complex. Този продукт се позиционира като идеалното допълнение към Night Balance. И точно тук възниква един голям въпросителен знак за мен. Защо? Ами, в текста ясно се посочва, че този комплекс съдържа 4 източника на магнезий, включително магнезиев бисглицинат и ионен магнезий. Изрично пише, че допринася за намаляване на умората и изтощението. Но чакайте малко, ако нещо намаля умората, не означава ли това, че ти дава енергия? Да, звучи парадоксално. Защо някой би търсил решение за по-добър сън в минерал, чиято функция е да премахва умората? Не звучи ли магнезият в този контекст по-скоро като сутрешен стимулант? Разбирам защо питаш. Това е изключително често срещано объркване, което идва от неразбирането на това какво всъщност е умората на клетъчно ниво. Магнезият категорично не е стимулант. Не работи като кофеина. Не. Кофеинът просто блокира рецепторите за умора в мозъка, за да създаде фалшиво усещане за енергия. За да разберем магнезият, трябва да погледнем как работят мускулите. Процесът на мускулна контракция се управлява от калций, а процесът на мускулна релаксация от магнезий. Значи те са като газ и спирачка за самите мускулни влакна. Буквално. Когато сме подложени на хроничен стрес или имаме дефицит на магнезий, калцият доминира. Мускулните влакна и нервните окончания остават в състояние на микроспазъм. Искаш да кажеш, че са биохимично заключени в напрежение. Точно така, не могат да се отпуснат. И тялото изразходва огромно количество молекулярна енергия, или АТФ, просто за да поддържа този постоянен тонус. Вау! Именно това непрекъснато, фоново изтичане на енергия води до онази дълбока, изтощителна умора, която усещаме вечер. Когато внесем качествен магнезий, ние всъщност даваме на клетките ключа, с който да отключат тези спазми. Това обяснява и защо формите на магнезий са толкова важни. В източниците се акцентира върху магнезиев бисглицинат и ионен магнезий. Предполагам, че това не са просто сложни маркетингови термини. Не, формата определя функцията. Повечето масови добавки използват магнезиев оксид. Той се усвоява много слабо и често дразни стомаха. Бисглицината е нещо съвсем различно. Какво представлява? При него магнезият е химически свързан с молекули глицин. Глицинът е аминокиселина, която сама по себе си има успокояващ ефект. Тази структура позволява на магнезия да мине през храносмилателната система като троянски кон. Без да дразни стомаха. Да, и най-важното, позволява му лесно да пресече кръвно-мозъчната бариера. Ионният магнезий пък е разтворен до състояние, в което клетките могат да го абсорбират незабавно. Следователно, когато магнезият премахне този постоянен микроспазъм в мускулите, тялото спира да пилее енергия. Изтощението изчезва, но не защото сме стимулирани, а защото сме най-накрая дълбоко отпуснати. Точно, това е ключовия механизъм. Магнезият създава перфектната физиологична основа. Казва на мускулите, можете да се отпуснете. И тогава вече билките си вършат работата. Да, когато тази телесна бариера е премахната, онзи билков ансамбъл от Night Balance може да навлезе и да свърши своята финна неврологична магия много по-бързо. Това е истински двукомпонентен подход. Ако трябва да синтетизираме цялата тази информация от днешния анализ, картината става изключително ясна.
Добрият сън в съвременния свят не е случайност и със сигурност не е даденост. Абсолютно. Той се е превърнал в умение, което изисква осъзнат подход. От една страна, имаме нужда от поведенческа дисциплина. Спиране на думскролинга и премахване на екраните. Поведението е фундамента, без който нито една добавка не може да разгърне потенциала си. От друга страна, имаме нужда от структурна неврологична подкрепа. Изчистване на физическото напрежение чрез усвоими минерали като магнезиовия безглицинат. И накрая директно успокояване на ума и сетивата чрез мъдростта на традиционната ботаника. Тези 5 билки във формулата на Night Balance, това е завършена екосистема за възстановяване. И най-ценното е, че връщането на контрола върху тази екосистема е напълно възможно за всеки. Трансформацията не изисква сложни медицински интервенции. Започва с едно просто решение да оставиш екрана в другата стая. Да. Резултатите от проучването го доказват. Когато премахнем пречките, биологичният ни софтуер знае точно как да се рестартира. Всичко това води до една последна, изключително интересна мисъл. Живеем в епоха, в която технологиите се развиват със светлинна скорост. Изкуствен интелект, алгоритми, смарт-устройства, целият този огромен апарат е оптимизиран с една цел. Да задържи вниманието ни. Точно. Да ни държи будни, ангажирани и консумиращи 24 часа в деностоящието. Ние сме в постоянна химическа битка за собствения си покой. Битка, в която, за съжаление, неврологията ни често е губещата страна. И точно на фона на целия този технологичен триумф има нещо дълбоко иронично. Когато се сблъскнем с последствията от този прогрес, безсънието и прегарянето, най-ефективното решение не е в някакъв нов апдейт. Не е ново приложение за сън. Да, не е ап за телефона или синтетична молекула. Решението се оказва за връщане към най-древните природни механизми, които човечеството познава от векове. Корени, цветя, минерали и аминокиселини. Може би истинската иновация днес не се състои в това да измислим нещо ново. А в способността ни да се доверим на природата. Точно така. Да се доверим отново на онова, което природата вече е усъвършенствала. Оставяме ли с тази мисъл? Спокойни сънища на всички слушатели.